казват, че ние българите сме богати хора. Имаме минало пълно с битки и победи. Притежаваме ценно наследство, с което сме дарили света. Имаме щедра земя и омайна природа. Но не това ни прави богати. Най-ценното, което имаме, сме самите ние. Ние българите сме като една чепка грозде. Всяко зърно е събрало в себе си най-доброто от България. Но само когато сме заедно, грейва онзи пламък, който ни прави народ. Пещерска гроздова. Мека топлина.